Организаторите на състезанието са Министерството на образованието и науката, Регионален инспекторат на образованието, Общински детски комплекс Пловдив и клуб на знаещите КВАНТ към ОДК Пловдив. Наш домакин е Технически университет София, филиал Пловдив. Работа ли се извършва при забиването на природната дървена дъска и при изваждането му от нея? Отложете цивилина. Значи според нас при изваждането на природа ще се изсъби повече енергия. През вода, тъкат при струи вода. Каква е причината, след като допрем отворите с пръст, струите да се залепват и да остават заедно, дори и след премахването на пръста? Защо когато металната нишка на електрически бушон прегори, в краищата й се получават сферички? Задачата може да се погледнем от два аспекта. От една страна, като имаме предвид, че трупче толкова плътно, колкото водата, е паднал метеорит. Нажеженото бяло тяло паднало в едно блато. Какво било очудването на пречичалите се хора, когато на мястото, където е паднал метеоритът, те намерили оцелет? Обяснете този парадокс на природата. Моля, да Значи, според нас, при падането на метеорита във въздуха се измества, налягането в района рязко пада, което предизвиква и фактически рязко изпарение на водата в блатото, което отнема температурата от водата. Среща на 14 май 2005, когато ще се проведе празника на физиката. Той също от програмата на Пловдив за честване на Световната година на физиката.